Здравейте, аз съм Диляна Радева или просто Джиджи. Днес това видео е за вас. Нека разберем коя е по-добрата певица. Аз харесвам и двете, но нека видя вашето мнение. Първо е Дара, на първо място. Мислите ли, че тя става певица? Според мен леко има недостатъци, но за Гери Никол казвам пълно да. И все пак, не мисля, че родителите си биха позволили такова нещо. Но много ми хареса. Би ли коментирала? Дара, имаш леки недостатъци в песните. Това не ми харесва. Но обаче аз се смятам за най-добра певица с тези малки изключения, защото за мен това е много малко изключение. Което дори за мен не му обръща внимание, но все пак другите му обръща внимание. И вече са страхотни певици, макар и са недостатъци. Гери Никол, ти пееш глупости на песните си. Това на мен не мисля, че ми харесва, но и все пак не продължавай така. Продължавай с тия хубави разгревки и тия песни, но не и да има глупости в тях. Същото е за Дара. Тя не пее глупости, но клиповете й са много недостатъчни. Това не ми харесва, Дарче. Гери, за тебе нямам, свем, глупостите, но за тях си има време и има си и край. Хайде сега. Айде, Гери Никол, да пуснеш с нова песен. Не се задължавам, но наистина много ще ми хареса, ако пуснеш нова песен. Без глупости, обещай. И Дара, от тебе искам чисто нова песен. И няма да слушам повече. И няма да си известна за мене. Гери Никол, ти участва в X Factor. Няма да ни подготвиш някаква друга песен. Добре. Но наистина гарантирам ви, леко имате недостатъци и двете. Глупости. Не беше точно синхрон, Дарче. Не мисля, че ми харесва това, което пееш. Не мисля, че мога да продължа, ако не пуснеш нова песен. И ако Гери Никол ще пусне нова песен. Това е предизвикателство от мен. До една седмица и двете да сте пуснали по нова песен. Ще я слушам с удоволствие. Айде, чао и от мен, ще трябва да се прибирам.